Мили хора, казвам се Арина и днес пътищата ме доведоха до място близо до Варна, село Неофит Рилски. И тъй като аз съм убедена, че пътищата никога не водят към нещо, което не съществува във времето и пространството, или ако има път, той те води точно към твоята поредна цел, да можеш ти да осъзнаеш себе си като личност и да можеш да обмениш енергията с нещата, които се случват около теб. Този път ме срещна с място, което е вдъхновено от хора, които смятам, че дават много голяма надежда не само на България като туристическа дестинация, а дават надежда на българския ген да просъществува. Защото енергията, познанието, което ние имаме в нашите жили, му е време вече да излезе, да се покаже и да се прояви такова, каквото е. Това място събира идеята за тракийската и предтракийска култура. Ние ходим по различни места из родната страна, събираме малки парченца, виждаме ъгълчета, виждаме камъчета, някой е написал нещо, някой ни е разказвал, да, това е много ценно и това е много старо. Но никой не ни казва защо то е точно там и защо е точно такова. Тук на това място, макар че е цялостна възстановка на всички тези парченца, дори може би това е най-голямото сглобено парче от пъзела, който те първа сега ще се изгражда, аз разбирам не, а потвърждавам това, което съм чела, това, което съм анализирала за себе си относно нашата култура. Тук имаме събрано на едно място и показано по възможно най-прекрасния начин. Ако не с почти изцяло оригинални материали и елементи, то поне направени до съвършеното приближаване до оригинала. И всичко това е така осмислено, така преподнесено и с такава атмосфера, която мисля, че машина на времето дори тя не би могла да свърши точно тази работа. Това, което ние четем, виждаме и искаме да ни се случва, е материализирано тук. Нашата култура, българската в момента, е културата на първата цивилизация, която е дала останалите култури на европейския континент. И тя е била не просто от някакви хора дошли, живяли, копали, гледали животни и са се занимавали с някакви странни работи, а това е била култура, която носи енергията от всемирния цикъл. И аз мисля, че от това по-голяма гордост да бъдеш българин, да се наречеш българин от тази земя, с тези корени, няма по-голямо щастие. Трябва да дойдете, трябва да го видите и оттам нататък вече тази картина, която се опитвам да ви обрисувам, ще бъде най-доброто нещо, което може да ви се случи. Съпреживейте го сами, открийте го за себе си. Това е.